И здравейте, това съм Скайгърл и днес сме с хаштаг Светлю. Здравей. И ще играем на Майнкрафт на Skyblock оцеляването ни. Ние малко играхме зад кадър, нали? Не сме снимали. И... сега ще играем. Steve join the game. Да. Оле, пак ли са така? Не! Какво? Нямам неща! И аз. Сега какво ще правя? Поне тук има някакви работи. Имаме ли дърво? Тиква. Чакай, дръпни се. Тиквеник. Бикетик. Имаме малко дърво. 4. Аз ще направя кирка. Там има някакво островче. Не. Чакай. Виж сега. Не, всъщност няма да стане. Добре, прави дървена. Готово. Да. Да падне. Имаме ли кол? Кол. Не. Защо? Значи... трябва малко дърво. Така. То. Падна. Саплинг. Нищо. Да, паднала е долу. Тук няма дървото, защото няма къде да порасте. Един камък е. Един камък изгоря. Така. Нашия генератор си е добре. Остава да пораснат всички. Ма ни трябва джини. Даре джини. Обърках се. Да, тук. Добре. Само ще направя една каменна кирка. Ей сега. И така може би ще стане. Yes. Така. И сега ще направя светеща тиква. Ето тук. Свет остана. Трябва ни повече. И е, тук да не се спамват зомбите е готово. Майче ни трябва още един стак камък. Ти колко имаш? Изхарчи Не, го. защо строиш? Пъс. Светлю! Какво? Сега няма да строим. Сега ще направим. После пътя. Чакай да взема само 3 камък за кирка. Ма трябва да си направя пръчки. Ябълки. Всъщност да, ние нямаме храна. Дай за малко.
Без? Силю така няма да е често. Ма ние нямаме храна. Тъй ще се спомня някое прасенце, дай. Какво? Това. Кабелстоун. Кабелстоун, аз ще си направя кирка сега. Чакай да дай ми на мен малко. Ама аз имам само 3 за кирка. Ми. Дървената ще ти дам. Саплинга трябва ли ти? Да. Аз сега ще слагам. Ето. Да, точно във водата го хвърли. Колаш. Ето ти дървената кирка. Аз какво ще правя? Хвърли ми Илна скирка. Каменната. Ами, ти се оглеждай за прасета или за крави или за нещо. Първо ми дай кирката. О-о. Това е едно дърти го сложих. Аз си беше това и те ще го големя. Защото като чупим както си. Добре. Без това така да има място да се спалват животни. Аз ще наслагам на някъде. На някои места. Такива. Фиданки. Добре. Ако искаш, ела да видиш как стана къщата горе. Аз ще строя пътя ти къща. Не, ти няма да строиш пътя сега. Първо ще я направим по-голяма. Къщата. Все пак го да не по... Дай ми камък. И така да не падаме също. Внимавай да не те бутна някъде. И тук също трябва да някакво Генератора си е добър. кликата. Аз ще чупя. Ти... Ти помисли... Не знам, ще прави друго. Аз ще чупя. О, хора, това с чупенето ще ви го спестя. Хора, изкопах вече 25 кабелстоун и става ден. Служи кол. Нямам кол. Оф. Как? С 2 пръчки попече едното.
Да. Да се опече още едно. Така. Сега служи едно коло и отгоре картофите. Да, почти сме стигнали, още 30 блока остават. Ми забери още. Не се хвърлиш, защото после пак трябва да се махаш от едно дърво. Защото там е спална. Не дей. Когато да скачаме без работи. Нека свърши. Аз ще проверя оня. Ке. Защо и тук да Е, сложим кап? Ей сега. Защото там е прекалено далеч. Ей сега спирам клип. Хора, искам да ви благодаря, че ми гледате клипчетата. Защо скоро? Спалнах се на къщата. Ами добре. Служи го в честа. Два сапинга. Така. Танц, танци, танци. Танц, танци, танци. Там има някаква врата. И чест. Тук да внимаваме, защото имаме много работи. И едно чаркол. Врата и чест. Дръпни си и аз да видя. Дзъпна съм. О, вярно. Чакай да се увелича. Внимавай. Хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайкайте, коментирайте, абонирайте се, посетете канала на Хаштаг Светло. Аз бях канала, вие бяхте моите хора. Ще се видим следващия път и чао, чао! Чао.